основна грешка, която повечето хора правят в фитнес залите, когато отидат да тренират. Първото нещо, което правят, е да легнат на масажната ролка, на фоам ролера и да започват да се мачкат за 20-30 минути преди да започнат загрявката. А това е напълно грешно, защото мускулатурата, нервната ни система не е подготвена за тренировката, не е подготвена дори за такъв тип масаж и губиме ефекта от това нещо. Фоам ролинга и мачкането трябва да се случва като отделна тренировка дори, а ако се използва по време на тренировката, да бъде след загрявката, след като сме загрели мускулатурата, температурата на мускулите се е вдигнала, нервната система е активна, подготвили сме тялото, активирали сме всичките видове мускули, които са ни необходими за дадената тренировка. Тогава вече, ако имаме нужда от размачкване, за да кажем някоя капсула, някоя става, трябва да я отпуснем, за да може да влезем в позициите, които са ни нужни, да кажем, ако трябва да клякаме, да след това малко да размачкаме прасеца, да разтегнем глезена, за да може да клекнем напълно додолу, тогава използвайте фоам ролера за тази цел. Не лягайте веднага, когато сте студени, да мачкате, ефекта не е същия, като цяло се губи и идеята на фоам ролинга и ефекта.